това е втора част от как да станеш емо. Нека ви дам някои ценни съвети, които ще ви помогнат. За аксесуари ползвайте панделки, независимо какви. Малки, големи или средни, различен цвят. За цвят няма предположение какъв, но е хубаво, ако ще слагате, за това е най-добре. Ето така тук. Може да носите колкото искате панделки, но не цялата ако съдемате панделки. Най-много 2-3. Ако искате, може да ползвате гребен, независимо от какъв гребен, за да пире на коса. Или малко от прах има да също трябва да там. Сега, да ви кажа за едно емо винаги е важно да се гримира, да бъде себе си, да се чувства добре в неговия собствен свят. Това, което искам да ви кажа, единственото, по-точно това, което искам да ви кажа, е бъдете себе си, но това, което искате вие, а не слушайте се себе си, не слушайте никой друг. Като за начало за аксесуари, като друг аксесуар са ръкавелите. Може да протопчете тук за пръст. За блузки, независимо какви на повечето носете раета. Носете всякакви дреси. Но помнете, бретонът пуснат и бретонът пребран. Независимо как сте, трябва вие самите отвътре да бъдете такива, не само отвън на външен вид. Някои от емотата понякога просто само отвътре са си такива, отвънка не го показват, но подължа са си такива. Има които отвън и отвътре са такива, има които само отвън са такива, отвътре не са. Има много различни. Не седете миналата по корицата. Ето, може бретоната го момент. Пускате си бретона. Той е неравен, защото така не е направен сега. Той е така надолу. Но може да го разпръснете с цялото лице, ето така примерно тук. Тук леко да се вижда горе-долу. Нещо, ето така трябва да се получи. Да се вижда окото, но една част от него да не се вижда. Или за по-добре, за да се виждате едната част от това, да приматите от другата страна, ето така. Аксесуари повечето ползват, но може да не използвате. Обиците, както и пръстените, гривните, герданите, всякакви други аксесуари, панделки или всичко, което искате вие, трябва да просто на вашия вкус да допада. Ако не допада на вас, няма на което да допада. Нека това, което взимате за вас, да ви допада. Не само да го вземете за мнението на другите. Не се интересувайте от мнението на другите, амотите никой не се интересуват от мнението на другите, се интересуват само от своето мнение и как ще живеят. Светът е жесток. Понякога. Но не винаги. Повечето пъти е жесток. През повечето време има понякога времена, когато да се драскат. Има и други времена, които само се драскат, колкото да не е безлично. Има някои, които не се драскат, защото боли се пак. Но отначало не е чак толкова. Свиква се. За всяко емо, повечето клипове, които съм гледала, бяха, че те се гримираха, но най-често се слагаха, моля ви за очи и спирала. Има някои, които слагат пудра, фондите, независимо какъв цвят, някакво не е прекалено. Има повечето, които се справят косата. Аз се справям наполовина, но пръстите ми все още е включена и мога да я справя. Ето, вижте как. Задържайте отдолу, така става по-бърз. Ето да ми пуснете по-изправено. Изправяш, по-право цак. Изправиш и тук. Изправяйте и бретона, за да не стои чупки. И след това сешете. Не смесвайте дезодоранти, защото понякога
самата не е много хубава и просто блъскате хората така. Ето, има различни дезодоранти, различни цени, всякакви. Харесате се, какъвто ви хареса. Така. Другото основно нещо, което е използвате качествени продукти, а не некачествени. Oriflame, Avon и всякакви такива, има всякакви. Но там са по-скъпи. Ако искате ползвате различни неща, но не прекалявате, защото после не става хубаво. Единственото, което искам от вас, говоря за хората, които искат да станат темата и тези, които в момента ме гледат, да знаете, може да съм грозна, но не ми пука. Не си съставяйте собствено мнение за вас. Нека другите го създадат. А вие да не ви пука. Правете се, че не ви пука. Не изобщо да не ви пука по-точно. Използвайте каквото искате. Бъдете готини, красиви, каквото искате. Какъвто искате стил. Но за повечето стилове трябва да се чувстваш така и отвътре и отвън. А не само да прекопираш хората. Не трябва да прекопираш. Трябва да бъдеш себе си. Чао, чао!